Здравейте се сами. Едва ли е нужен някакъв коментар. Красотата, която се вижда долу. Едно от най-красивите места в Италия. Езерото Комо, град Комо. И планирам след да взема това мъче обратно надолу. Една прекрасната катедрала долу. Ето. След това, след като слезе да отида до още едно прекрасно място. Може би най-красивото в цялото езеро. Казва се град Белаж. Въобще не умислете, дойдете ли в Комо и хубаво ли е времето, качете се и вижте езерото в влак. Помолете в дъчината да снежени талпи. Може би са швейцарски там, защото така не са с някакви Италия.